Здравейте, дами и господа! Благонавръзвам вниманието. Ще дойде реч за този влог за бас-китари. Така че тези от вас, които се надявали да отговарям на въпроси в Аска, добре, бара ще отговоря на бържи, ама да вие бамайките. Така, средно по колко псувания да не изричаш, не съм ги броил кур. Аз са между 0 и 2000. Колко средно големи краставици могат да се напъхат в един задник? Зависи от размера на краставиците и зависи от размера на гъза. Говори за фенфикшън на Breaking Bad. Кур, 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 кур. Много искаш да говоря за фенфикшън на Breaking Bad, така ли? Друг път, че сега нямам сили. Трябва да станеш ютубър, просто ти се отдава, кур. Не знам колко ми се отдава, ама в момента ще правя клипче на... Това беше пълно до... Не знам дали ще се види на камерата, но... Абе, бая пълно беше. Да, ето до тука. Преди около 2 часа. Вече почти на дъното. Ти ми говори за това колко добър ютубър съм. Какво мнението ти за класическите танци и балета? Ами, добро. Все пак да започна бас влогът. Защо ще дрънкам за бас, чето да завърти камерата малко? Има някакви идея. Така. За да помогна евентуално на някакви хора, някакви идеали, евентуално почнат да свират те самите на бас. Така че също, ако има някакви опитни басисти, които гледат това, могат също да затворят клипчето, навероятно няма и да ви кажа нищо ново. Така. Аз почнах да свиря на бас, едва ли на послучка, по необходимост, защото имах си една електрическа китара, аз първоначално исках да стана китарист. Но, уви, съдбата беше такава, че намерих се с един тип, и по-скоро той ме намери, който си имаше банда, но в бандата нямаше басист, изнудих брата си да ми купи бас. Аз от една крива китара се бех научил на основното умение за свирене на бас. За свирене на струна, без да закачвам останалите. Да. Има 2-3-4 основни метода, чрез които се свири на бас. Първия е суперо. Перото, напомням, се държи не с 3, ами с 2 пръста. Тоест, като го свирите с... Като се опитате го държите с 3 пръста и тръгнете да свирите, пиката и ръката ще правят много по-голямо движение. Това е много движение за свирене. Затова като го хванете с 2 пръста, като си обрегнете удобно ръчичката и правите доста по-икономични движения. Не знам колко ще се чуе, защото понеже ме мързи да правя клипче с 2 ченела, в 2 аудиоканала искам да кажа, в които в през единия канал се чува това, което дрънкам, а в другия се записва това, което се чува от баса. Надявам се просто това, което дрънкам тук на басо, да се чува през кьоравия микрофон на камерата. Нещо адски важно, което пропуснах, да кажа, за да сте басисти, трябва да свирите ритмично. Ще и това да е ритъма. Дау, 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 дау. Трябва да го можете ритмично. И по възможност в синхрон с барабаниста, чиято работа също е да бъде ритмичен. Още нещо. Научавате се най-вече да свирите на една струна
без да закачате останалите. Ако можете да свирите така, че да не се уморявате, ако можете да свирите ритмично и без да закачате останалите струни, сте готов басист, готов за световната сцена. Има банди като Scorpions, Bon Jovi и... Абе, сетете се за всяка една банда, в която изпъква фронтмен или е някой китарист, но не е басист. Това е защото горе-долу всеки средностатистически басист би могъл да върши работата на басист в такава банда и би могъл да печели милиони от това, но много малко хора са благословени с тази възможност. А да предупреди още нещо. Баса е много, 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 много скъпо удоволствие, както и китарата. И ако очаквате друго, освен начин да изразявате себе си чрез музиката, очаквате да изкарвате и пари от това, се откажете от сега. 99% от хората, захванали се да свирят, реално не печелят от това. Имам предвид, не печелят пари. Печелят начин за себе изразяване, но не пари. Балансирайте. И решете какво ви трябва всъщност на вас. Така я да застана тук, ама от тук па няма сигурно се чува да лъбва майката. Как да? Перото го хвърляме. Ставаме с ръката и четирите пръста. Какво сте правили с тази ръка преди и идея си нямам, не ме интересува, не искам и да знам. Как се свири с пръсти? Ще го кажа така, както ми го каза човека, който ме научи на свирене с пръсти. Опираш басо ръка, че... Опираш... Не, не опираш басо, опираш ръката на басо, така че да ти е удобно. Изпъваш пръстите прави, защото като са прави, а не свити, са свити пръсти, са свири много по-кьораво и пръсто заяжда от струната. И затова не са свити пръсти, ами са изправени. Колко по-изправени, толкова по-добре. И целта на занятието е пръсто да не заяжда в струната. Ами да може бързо да се върне в изходно положение, за да може пак да бъде вкаран в употреба. Представете си, че се разхождате с пръстите. В смисъл като деца, всеки си е правил шака да се разхожда с пръсти. Представете същото на басо. Ясен ли съм? Друго нещо много важно на това свира. Палец. Това е палец. Опирате палецо в предната струна. В смисъл, ако ще свирите... Я да подлежим. Ако ще свирите на ето тази струна, опирате палеца в горната. Абе, я да се види така. Палецо на горната струна. Показалето на струната, на която ще свирите. И така, когато показалеца дръмне струната, която ви трябва, и се удари в следващата, понеже се опряли палеца на нея, тази струна не отзвучава. Струната, която не ви трябва, не отзвучава. Но отзвучава само тази, която ви трябва. Елементарно, Уотсън. Но ти, Уотсън, никога няма станеш басист за тия ба майка и таралеж за тия. Така, има един тип басист, очевидно, Райан Мартини, басист на една банда Мъдвей, който има една много крива техника за свирене с пръсти. Защо ще я покажа? Защото сега ще ви обясня. Техниката му е много крива. Той свири със свити пръсти. Защо държи ръката си в тази позиция? Е така диагонално на баса, а не изправен. Защото като държи така ръката, може да вкара и шибаното си котрево в употреба. Както се вижда, на моята ръчица котрето е по-къс пръст от тия двата, да речем. Че даже от показанеца. Но като си наклоним така ръката, котрето има достъп до струната. Защото като ето така изправено,
да можем да свирим с изправена ръка и с котрето, трябва постоянно движим ръката нагоре-надолу в такова движение. Все едно правим фистинг на някакъв невидим маус. Което не ни устройва, защото и правим излишни движения при дълго свирене, ще ви боли после ръката адски. Това между другото, доколкото четох, всъщност е някаква техника за свирене на фламенко. Който не знае какво е фламенко, да пукне сега фламенко е прекрасен стил. И да обобщим най-важното. Така. Ако ще свирите с перо с два пръста. Ритмичност. И не закачане на другите две струни. Ако ще свирите с пръсти, гледате да ви е естествено, най-удобно. А за да ви е най-удобно, най-вероятно ще трябва ето така. С изправени пръсти. Какво ще ви кажа? Имах да кажа нещо още и беше важно, ама че да глута малко биришка. Ага, бирата е също доста важен аспект от басизма. Не е задължителен, но 95% от басистите изповядват и пиенето на бира. А да. Който ще се захваща с това и иска да е добър, това е шибано постоянство. Това звуча като соцучител, но си трябва постоянство. И изграждане на правилните навици на свирене. Защото ако още от самото начало се научите да свирите с перото, като го държите с три пръста, примерно така, бъде трудно ще се отучите. Затова се изграждате от самото начало правилните навици. Ха! Споменах си, че бас е скъпо удоволствие. Да, май споменах. Само е тоя бас, дето е средна класа с това песен, знаеш? Няма да говоря за слеп техниката, защото не съм кой знае колко добър самият аз. И да. Друг път, че евентуално ще говоря и за нея, но сега не. И това, надявам се, последния шибан път, който се налага да записвам това клипче, защото предния път, като записах от лаптопа, не забелязах, че отдолу има охлаждаща подложка и вентилатор се чува през цялото видео и най-вероятно ви бърка в слуха. Затова изтрих предните две клипчета и записвам сега наново, чрез тази камерка и надявам се, този път няма да има никакви шибани проблеми, защото това е последния път, когато записвам и край на шибаното видео.